Здравейте! Аз съм Сополчо. И мога да кажа, че може Слендърмен да е тук. По доказване той може да го остави бележки. Например, 8 бележки ви оставя в играта Слендър и трябва да внимавате много, защото той, не знам, тя е страшна игра под 18 години, да се препоръчва за деца под 13 години. Край. Това беше от мен. Спончо, да ми я даде.